стай, човек. Ко съм я, ко съм пил, брат, не е твоя работа. С кой съм бил, пак съм. Иди и пипа, където не ти е работа. Да не вземе да палиш оная. Беше топно, ти беше готова, но е просто алкохола. Сега си лова крава Еспаня. Паднах от стола, като те видя гола. Хваля от устата ти балона и направо побачата за балкона. Маската слагам и те е тежа. Съжалявам, а не съжалявам. Ако чаката на стоп, пак рапа е на мода. Опашка пет кого боля, ето цай вода. И без света от коли, за да дори старе като кабрала на трени. Всички мое сам врата. Още от малки до хите бранчи. Ако сте шапки, няма да съжалим. Куки пуска палки, има много фърчим. Опасна маската ми не е тагрим. И не плащаме на попа, само като грешим. Ще ги убием. Остам сърцаря на глава и се качим. Личина, когато кажа хей, вие казвате хоу. Ей! Ей! Когато кажа хей, вие казвате дай му. Ей! Ей! Благодаря, велики, благодаря ви. Лайте живи здрави.